Федерер спечели и втория сет с 6-2. По-малко от един час бяха необходими на световния номер 1 да спечели 2 от сетовете в двубоя. 6-3, 6-2. Много по-спорен ми се стори да е първият сет в матча, отколкото втория. Федерер навлезе в матча много по-стабилно, много по-сериозно, започна да диктува темпото и спечели съвсем основателно. Тихова телевизия Булсатком. Включите сега само за 18 лева. Страшна работа. Ще ама? Ако веднъж си изживял